Здравейте, приятели! Днес ще направя едно видео като така някакво развитие от последния ни филм с Деси на остров Корфу. Защото, както там, може би някои от вас са забелязали в самия филм, двата филма, ще стане въпрос за едни доста претенциозни кълванета. Да. Ще ви обясня точно какво имам предвид. Знаете, че отдавна тече една дискусия относно трябва ли или не да се слагат допълнителни куки на силиконите тип шат. Сега, в случая аз сложих, но това си има своето обяснение и причина, за която ще стане въпрос в днешния ни филм. Първо искам да ви кажа, че въпреки куките, които поставих, имахме много празни удари и за съжаление на хубави риби, които не успяхме да извадим. Ще ви покажа някои от тях, които са с монтирана допълнителна кука. Вижте как изглежда опашката. Рибата е захапала точно между двете куки, най-често в момента на пропадане, без да ни остави никакъв шанс да я закачим. Знаете много добре, че единственото в Агри, много качествено разбира се, което успя Деси да извади, беше закачено на допълнителната кука, ето тук, от външната страна на устата. Това абсолютно съвпада с белезите, които ще ви покажа. Ето и два различни силикона, вижте къде са хапани. Ето ви още един. Пораженията са на абсолютно същото място. Пак казвам, ние все пак сме хора с някакъв опит. Това са удари, които нямаше как да бъдат закачени. Имаме една единствена закачена риба извън тези празни удари. Но, както и да е, причината да сложа тези куки беше ето това нещо. Виждате как изглежда този силикон. По една или друга причина рибата е захапала точно опашката. Затова сега ще стане въпрос отново за това как се поставят допълнителни куки на тези силикони. И то, вече веднъж съм правил видео за това. Това е един вид доработка или доразвиване на темата, защото според мен една такава кука би трябвало да бъде доста функционална като монтаж и като минимум да позволява многократна употреба. Т.е. да можете, когато един силикон бъде тотално съсипан или част от него липсва, да я свалите и да я поставите на друг чисто нов. Така че това ще правим днес, да направим един монтаж, който лесно да се поставя и лесно да се демонтира и да може да се постави отново. Затова приятно гледане! Така, първото, което ще направя в началото е да ви покажа материалите, които използвам. Това са японски куки в насипно състояние, които мисля, че са добри като размер и много добри като здравина. Ще ползваме тях. Внимавам да не са нито много големи, нито много малки. Лично съм си избирал размера, така че да ми пасне на идеята и на монтажа. Разбира се. Другия важен елемент е асист линията. Ето я. Това е качествена японска асист линия с тест 80 ливри, която аз лично ще вържа безвъзлово с намотки, защото смятам, че това е най-прибрания монтаж и най-прегледното нещо. Освен това, това е и начина да вържа така, че тази кука най-лесно да влезе в опашката на силикона. Имам един набор от ножички и разни други помощни материали и една игла, с която ще прекарвам самата асист линия и ще правя монтаж. Така че, нека започваме. Първото, което трябва да направя е... Аз вече съм уточнил предварително размера, на който ще режа асист линията. Имам мярка. Ето я. Да отрежа една или повече линии от асист конеца, с които после да вържа. Сега, хубаво е винаги да
хващате точни размери и както аз съм си направил, когато връзвате, да направите една серия, да може да си размерите абсолютно еднакви като дължина поводи, за да може и крайният резултат да бъде еднакъв. В случая може да го мерите или както аз правя по отрязания вече край, или да си направите маркер, който аз съм си направил при мен, който да ползвате. Така, ето ги готовите поводи. Следващата стъпка е да хванете иглата и да направите прекарването на сислината единия край в другия, за да се образува малък клуб. Въпреки че на някой от вас може да изглежда доста сложна тази работа, не е въобще трудно. Важно е прецизно да подведете иглата в началото, след това тя си върви самичка в кухата част на този конец. Модела, който аз ползвам, държа да отбележа, че е кух и специално за този монтаж. Не може да го направите с всяка една асист линия. Така, знаете, преди съм ви показал, трябва да намерите средата. Ето я. И сега бавно и славно да стигнем до нея. Малко преди нея вече изкарваме иглата. Ето. И можем да върнем другия край обратно. Виждате как се получава. Ето го край излезе. И сега може да фиксираме размера на ухото, което ни е необходимо. В случая за целта може да ползваме една глава, ето, за да го направим точно. Аз примерно преценявам и съм измерил, че ето това е размера. Ето вижте го. И сега просто изпълвам края, хващам и изпълвам края, така че всичко да се нареди както трябва. Ето го готовия повод. Следващата стъпка, вземем куката и да я забудем горе-долу половин 1 сантиметър над края. Ето така. Нанизваме вече самата кука и може да я поставим на менгеменцето. Хубаво затягаме, за да ни е удобно за работа. Нагласяме си всичко. Сега аз лично ползвам такъв тип бобина за намотките, защото ми позволява така да направя стегната намотка и ми е удобна за работа. Има много варианти за нея. Може да използвате и някой друг модел. Поставяме бандажния конец успоредно на куката. Леко го прикрепвам с пръст и започваме самите намотки. Като първо аз лично правя 3-4 намотки, които просто да фиксират конеца на нужното място. След което имам си специална ножичка, мога да изрежа излишния край на бандажния конец и мога да продължа с намотаването. Сега важното с намотаването е да имате в предвид, че намотавате веднъж тази посока и същия път наобратно. Най-важният момент е да сложите малко повече намотки в края,
до ухото на куката. Защото това място понася по-голямата част на натоварването при опън. Ето, стигнахме до края, сега обръщам и вече гледам да направя хубави плътни намотки, с които равномерно да покрия шийката на куката. И както казахме вече, на самия край отделям малко повече внимание. Това справя така 10-20 намотки за моя сигурност допълнителна. Ето, мисля, че това е достатъчно. Сега издърпвам, правя един стопиращ възъл. И мисля, че вече сме готови. Ето. Ползвам, разбира се, и мухарски лак, за да фиксирам тези намотки. И накрая, разбира се, по ваше желание, може да сложите и едно парченце термосиваем шлаух. Ето. Нанизваме самия шлаух през свободния край и внимателно го поставяме върху самите намотки. Като оставям съвсем малка част от тях, съвсем малка част от шлауха да седи над петичката на самата кука, за да затегне леко и свободната част от асист линията. Термосиваемия шлаух може да го свиете с запалка. Внимателно, разбира се, да не прегорите нещо. Ето. Мисля, че стана идеално. Задържаме за момент, докато изстине в правилното положение. И така с куката сме абсолютно готови. Виждате колко бързо става. Мисля, че резултатът е доста добър. Сега ще ви направя и поставянето на самия силикон, за да може да разберете защо всъщност правихме такъв тип ухо. Взимам един от вече монтираните силикони. Ето. И сега ще поставим куката. Поставянето започва отзад напред, т.е. първото място, през което ще минем, е опашката. Когато поставяте на опашката, винаги започвайте от възможно най-близката до гърба част на тялото и гледайте, когато забивате тази игла, тя да върви успоредно на опашката и по възможност точно в средата. И облегчение, когато като тук
опашката е прозрачна и може да видите точно до къде сте стигнали. Ето сега внимавам да я сложа точно в средата. Показахме се. Сега вече взимаме готовата кука и слагам ухото за иглата. Ето. И мога бавно и внимателно да изтегла готовия монтаж. Трябва да внимавате, за да не разкъсате силикона, е доста мекичък, затова правете всичко бавно и прецизно. Ето, оп. Почти сме извадили куката, тук мога вече леко да ориентирам. И нещо също така доста важно. Има възможност, ако искате, ето тук, преди да влезе куката до край, да сложите малко моментно лепило или от мухарския лак с идея да фиксирате положението на куката и да попречите тя да бъде лесно изваждана от тази позиция или самата и позиция да бъде променяна. Затова тези от вас, които искат, могат да поставят една капчица лепило преди да вкарат монтажа окончателно. И сега, след като вече сме капнали лепило, бавничко поставяме куката на мястото ѝ в равнината, в която искаме. Така, мисля, че това положение е перфектно. Ето. И сега това, което ни остава, е да прекараме самата кука, т.е. предната част на монтажа ни с линията до ухото. Сега ще видите как ще направим и това нещо. Започваме от главата, като завирам самото ухо самата игла в центъра на тялото, веднага след главата надолу и след това обръщам успоредно на тялото покрай куката. И сега вече виждате, че иглата се е подала в коремчето на шада и може да прекараме и последната част от пътя на сис-линията. Ето. И по същия начин, бавно и внимателно издърпваме. Хоп. И ето, предназначението на този монтаж фактически е да поставите ухото върху ухото на главата. Ето така. Това ще ви позволи закачайки или връзвайки след това по какъвто и да било начин вашата линия отгоре. Аз лично слагам тук халкичка. Значи в момента, в който поставя халка и солид или вирвел отгоре, както съм направил ето тук, те пречат вече на това ухо да бъде извадено и правят вашата линия завършен вид. Ето. Предимството, пак казвам, на този монтаж е, че във всеки един момент, когато пожелаете, можете
Ако приемам силиконовия вече е амортизиран и трябва да го смените, можете да извадите този монтаж и да го поставите на друг. Така можете също така да си подготвите всеки един от силиконите ето в този вид и да ги държите прибрани в кутия или въобще под ръка, както си ги носите. Това ще ви позволи много бързо в полеви условия, примерно на лодката, да поставите главата и да закачите основната кука и директно да сложите повечето на мястото му. Аз лично предпочитам, понеже не носа чак толкова много глави и чак толкова много монтирани тела, предпочитам силиконите да си ги поставям ето в този вид, защото с много голяма скорост мога да монтирам това, което е нужно директно на главата, която ще ползвам. Мисля, че се справихме идеално. Дано тая информация и това видео да е полезно на някой от вас. Желая ви успех!